Говори сега, продължава с една новина буквално от последните часове. В студиото при мен е Хамид Хамид, депутат от ДПС, който вече е и вице-президент на Либералния интернационал. Честито, господин Хамид. Благодаря ви. Трябва да честим на Движението за права и свободи, защото това е голямо признание за ДПС. ДПС е пак сред водещите партии в света, в либерализма. Това е признание от целия свят. Имаше представители от целия свят, от всички континенти. Делегатите бяха над 250 човека от Африка, от Азия, от Европа, от Америка, от Канада. Идвате директно от конференцията, виждам баджа. Да, току-що закрихме конференцията. Чисто нов вице-президент на Либералния интернационал. И сега какво ще правите, кажете? Видяхме какъв проблем имаше и какво напрежение между вас и продължаваме промяната по отношение на АЛДЕ, Европейската либерална партия. Ще се разберете ли, ще подкрепите ли продължаваме промяната да станат част от АЛДЕ? Първо, няма никакво напрежение между нас за АЛДЕ, защото нямаше такова заявление за членство. АЛДЕ и Либералния интернационал са отворени организации. Всеки е добре дошъл. Който прегърне либералната идея да заповяда, можем да помогнем със съвети, може да приемем всеки, който е искрен, който прегръща либералната идея, са добре дошли при нас. Ние сме отворени. Те обаче не искат вие да сте там. Казват, че в ДПС има хора, които нямат място в АЛДЕ. Е, това вече не го разбирам. Защо? Либералната идея не търпи кирчовщина в своите формати. Бъдете по-конкретен. Видяхме, че имаше разговор между господин Кирил Петков и френски президент Макрон. Той каза, че е споделил с него, че така хора от списъка Магницки, имайки предвид Делян Паевски, са част от ДПС, която пък е част от АЛДЕ. Каза, че трябва да се преосмисли политиката на Европейската либерална партия. Значи, тук има някое неразбиране, защото първо самия господин Макрон не е член на АЛДЕ. Той е в обща парламентарна група Renew Europe в Европейския парламент, където членуват евродепутати от либералните партии от Европа. Тоест, първо, аз не знам кои са евродепутатите на Продължаваме промяната, които да членуват в тази група. Все още но те водят разговори. Най-вероятно, добре са дошли, ще им помогнем с идеи и съвети. Отворена организация сме, помагаме на всички. Това е изключително либерално, което казвам. Разбира се, така трябва да бъде. Колко сте добронамерени. Вече от позицията ви на вице-президент на Либералния интернационал, което е всъщност организацията, което е световната организация. Това е световната либерална организация, която е създадена през 1947 година в отговор на нарастващите тоталитаризъм по света. Всъщност това е вореща философия, вореща либерална философия в областта на борба с тоталитаризма, борбата за човешки права, борба за неравенство по целия свят. Така че това е организацията, която ще измъкне света от тази трудна ситуация в момента. Евроатлантически либерални и социални виждания. Споменавам го това не случайно. Борисов преди седмица, когато говори за това, че ГЕРБ е готова да погледне към бъдещото партньорство, ако има предсрочни избори, говори, че с такъв вид партии би се коалирала. Вие видяхте ли в изказването му и припознахте ли ДПС сред тях и смятате ли, че ще станете приемливи за едно бъдещо управление, ако изобщо се стигне до там, приемливи за продължаваме промяната, за които говорихме до сега, или пък за ГЕРБ, които обявиха в част от приоритетите си, включително и така идеология, която вие споделят? Признание и факт е, че ДПС е приемлив партньор в цяла Европа, в АЛДЕ, и избирането на Илхан Кючук като президент на АЛДЕ е доказателство за това. ДПС е приемлив партньор в целия свят. Признанието, че представител на ДПС е избран за вице-президент в Либералния интернационал, е признание към ДПС от либералите от целия свят. Това е отговор на вашия въпрос. А защо в България не става така, господин Хамид? Защо в България, когато се каже за ДПС, всички казват, че не желаят да управляват с нея? Това е плод на кампанията на кирчовщината и такива като кирчовщината. Много кратки отговори ми давате. Преди това и ГЕРБ така говорих. Тогава пък редовно ви обвинявах за това, че... на БНТ. На БНТ не искате повече. Добре. Преди това пък ГЕРБ ви обвиняваха и не искаха да правят открито коалиция с вас. Но казвате вече, щом сте приети на световно ниво, очаквате и тук в България да бъдете припознати като удобни партньори. Ами вижте, когато ДПС управлява, държавата постига своите цели. При управлението на Движението за права и свободи, България постигна две от основните стратегически цели – членство в НАТО и членство в Европейския съюз. Когато фактите говорят, дори и кирчовщината трябва да мълчи.
Бихте ли подкрепили нов състав на правителство в сегашния парламент, господин Хамид? ДПС би ли подкрепило или смятате, че България трябва да бъде тласната към нови избори? Казахме, че трябва да има форма на диалог, но виждам, че диалог няма. Нещо повече, не се предлага ново правителство, предлагат се същите хора. И не е важно да се замине просто Киро. Важно е да се замине кирчовщината от българската политика, защото само така България може да върви напред. А не приемам думата тласкане към нови избори, защото предсрочните избори са регламентирано средство демократично за преодоляване на кризи, в които ни доведоха такива като Кирчо и Асен. Разбирате, че след че думата тласкане от моя страна беше провокация към вас. Радвам се, че не я приемате, но не направите и нищо, за да подпомогнете формирането на ново правителство в сегашното управление. Напротив, направихме достатъчно, за да предложим достатъчно добри предложения в бюджета, за да има бюджет, за да има държавата актуализиран бюджет. Всъщност, вие видяхте, че бюджета на самия Асен Василев, финансовия министър, беше хвърлен в кошчето и се прие бюджет, предложен от опозицията. Така че толкова за лицето Асен Василев, когото предлагат за министър-председател. Всъщност работихте заедно. На практика вие работихте заедно. И опозиция, и управляващи. Толкова голяма подкрепа за бюджет беше изтъкнато вчера дори и в Панорама, че не се е случвало до момента. Това е заслуга все пак на управляващи. По-скоро може да приемете, че управляващите са разбрали, че предложенията на опозиция са доста по-добри от техните и от кумова срама са ги подкрепили. Дайте сега сериозно. Какво против Асен Василев имате и смятате ли, че така той не може да отговори на предизвикателствата, които има, или напротив, според вас, той е по-добрия кандидат? Нямам абсолютно нищо към персоната Асен Василев, но по начина, по който управляваха, по начина, по който се държи поведението му, няма нищо ново. Тоест, това е другото лице на една и съща монета. Не може парламента да ти изхвърли твоя бюджет, предложен, и на следващия ден да ти предложат за министър-председател. Няма промяна. Едно лице се заменя с друго, но кирчовщината остава. Какво визирате под кирчовщина, която споменахте нееднократно? Това, което правиха цели 6 месеца, докараха държавата до това трагично състояние, което ще се измъкваме дълго време. Това нищо правене, тази арогантност, това постоянно самохвалство, че са единствените правилни хора. Това са хора, които живеят в съвсем различен свят и са далеч от проблемите на хората. В момента обаче имаме ясна програма. Искат управляващите 6 месеца. 6 месеца, в които да приемат закона за КПКОНПИ. А кои са управляващите, извинявайте? Управляващата коалиция. В момента имаме правителство в оставка. Тоест правителство на кирчовщината. Не, мерси. Какво против имате предложенията, които те очертаха пред себе си, освен социални, здравни и всички останали свързани с така БСП, които са едни от водещите предложения? Промяната Защо? На закона за КПКОНПИ. Да не би да се изпълниха старата програма, че предлагат нова програма. Тези хора нищо няма да изпълнят. Единствената им цел е да останат на власт, за да удовлетворят исканията на своите олигарси. Това е цялата истина. Те кое? Нищо няма какво да свършат. Какво лошо виждате вие в приемането на нов закон за КПКОНПИ? Нищо не виждам, но да предлагат закони, да предлагат качествени закони. Предложихме им проект за промяна на Конституцията. Нито дума в подкрепа за този проект, а проекта е същия, за който говориха всички, включително и на улицата, и на протестите, включително и Демократична България говориха за същите промени. Когато им ги написахме и ги предложихме, обаче те забравиха, че има такъв проект за промяна на Конституцията. Това са популисти, те са само в говоренето, оттам нататък спират. Добре, това по отношение на промяната в Конституцията. Обаче нужните 22 законопроекта, които са свързани пряко с парите по плана за възстановяване на устойчивост. Защо не дадете шанс те да бъдат приети в този парламент? А колко от тях те са ги внесли? Чух едно интервю на министъра на икономиката, впрочем, която говореше за такива законопроекти, които трябва да бъдат приети. Когато я попитаха, ама ви внесли ли сте ги, тя отговори, не съм, защото знам, че няма да бъдат приети. Това ли е сериозно поведение на министър? Ако вие подкрепите сега обаче това управление, тези проекти могат да бъдат, законопроекти могат да бъдат изработени в следващите 6 месеца и на практика българския бизнес да получи тези пари по плана за възстановяване. Българския бизнес ще получи тези пари за плана за възстановяване, когато те бъдат поискани по съответните правила. Видяхме ги, че са негодни цяла година да изготвят
годен план. Постоянно връщат всички проекти за този план за възстановяване и аз се опасявам, че те изтърват влака. Нищо не направиха цяла година и нещо, защото те са на власт от повече от година и като служебни министри, и сега като избрано правителство, но те нищо не направиха. Тоест, използват тези аргументи за тези 22 закона и аргумента за плана само да останат на власт, за да могат да сервират своите услуги на своите олигарси. Кой вариант в момента ви изглежда най-реалистичен? Управление в сегашното Народно събрание, ново правителство с първия, втория или третия възможен мандат, подаден от президента Радев, или предсрочни избори? Правилният отговор е оставяме този въпрос да го реши избирателя на незабавни предсрочни избори. Незабавни предсрочни избори. Незабавни предсрочни избори. Според вас избори. Няма да има управление? България няма време повече да губи и да оставя управлението на страната в ръцете на хора, които нямат нищо общо с реалността. Това е загубено време за България. От тази гледна точка, промениха ли се отношенията ви с президента Румен Радев? На последната консултация, които направихте на Дондуков 2, той каза, че ДПС е гарант за етническата сигурност на страната. Спомняме си далеч по-остри разговори между ДПС и държавния глава. ДПС е винаги гарант за това, за което говори държавния глава от 32 години и част от признанието идва и преди малко от Световния либерален интернационал. ДПС работи неуморно вече 32 години в областта на човешките права, опазването на мира, на етническия мир на Балканите, в България, в Европа и в света. Така че ДПС има принципна позиция, ДПС работи в тази посока. Нека някой друг да коментира изказванията на един политик или друг в тази посока. Ние получаваме своето признание от Европейската и от световната общност. Тоест отношенията ви с президент Радев не са се променили? Отношенията са на принципна основа. Отношения на принципна основа. И се обявявате за незабавни предсрочни избори. Отговорно поведение, господин Хамид. Те са факт. Няма да има според вас кабинет в сегашния парламент. Нов. Нямам представа вчера как е приключил пазара на депутати, но за сега чухме, че не са ги събрали още. Не са си ги накупили. Слушах някои интервю, че все още нямат. Чух нещо подобно в Панорама. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Той ще бъде с продължение. Благодаря ви, че дойдохте веднага след избора ви на вице-президент на Либералния интернационал при нас в студиото.